бъдете въоръжени. Изключително опасен. Знаем. И само за протокола, когато пуснете тези прототипи в масова продажба, ще ми кажете ли, това са страхотни чачи? Пиксел, къде отиваш? Като мой личен асистент разполагаш с неограничено захранване. Чакат ни безкрайно много добри дела за вършене. Разбира се, господин Борг. Гледай си в краката ни, не се знае от кога не е използвана тази стълба. Много мило от твоя страна, Кол. А защо ти не гледаш къде гледаш, Кол? Момчета, малко помощ? О, заплашваш ли, Джей? Защото от твоята уста прозвуча прекалено несериозно. Има причина никой да не те харесва. Моите рицари в блестящи доспехи. Той е виновен! Нека си отваряме очите, защото нашият тайствен заподозрян може да е навсякъде. Змиите! Не вярвах, че пак ще ги срещна. Вече знам къде се намира златната нинджа. Защото няма да правим нищо по въпроса. Аз трябва да избягам от този ужасен дигитален затвор. Търпение! Златната нинджа няма да се предаде без бой, а ние вече изразходихме заряда на нашите електрокобраи. Преди да вземем златната му сила, трябва да си набавим наша собствена сила. Тогава откри още. След като отново се здобия с тяло и се отърва завинаги от онези нинджи, ще изненадам Нинджаго със силата да владея този свят. И отвъд него. Не се тревожи. Вече съм помислил за всичко. Не разбирам как така никой не е оцелявал в тази джунгла. Лабиринтът на Хироши. Според легендата, никой не е успял да избяга от този лабиринт, с изключение на самия Хироши. Но лабиринтът не може да се сравнява с твоята сила. Това е идеалното място да се скрием от върховния лорд. Да се крия? Напоследък сякаш само това правя. Единствено твоята златна сила може да го освободи. Да не забравяме защо сме тук. Липсват ми приятелите. Защо ми е да съм всемогъщ, ако никога не мога да се забавлявам? Златната сила трябва да бъде опазена, почитана. Злите сили ще я търсят, ще се опитат да я откраднат. Тя съблазнява. Дори приятелите ти могат да се изкушат един ден. Те никога не биха ме наранили. Онзи, който притежава силата, носи огромна отговорност. Трябва да си готов да се справиш с това бреме самичък, дори без мен един ден. Да, знам. Не унивай, синко! Според легендата в лабиринта е скрита истинска перла. Най-прекрасният оазис, невиждан до сега от човешко око. Навярно, ние ще сме първите. Гробницата на каменната армия беше запечатана, когато змиите бяха подмамени вътре. Изглежда печатът е бил счупен. Пак ли вие? Хейл! Нещо ми подсказваше, че ти си виновен. Проверете му чантата. Не, това направо си е тървоз. Не съм сторил нищо. Само си откраднал твърдия диск. Къде е той? Какво криеш? Той крие зеленчуци и последния брой на Ninjago Times. Какво да ви кажа? Пристрастен съм към кръстословици. Съжалявам. Объркали сте змията. Татко, добре ли си? Влез вътре, Скелс, младши. Кейос младши? Твоят син? Имахме си интересни занимания, след като ни изоставихте. Този живот сега не харесва. За златния господар ли става въпрос? Той ще ни нарани ли? Това е само история, синко. Те тъкмо си тръгваха. Златен господар? За лоди ли говориш? Подобно на вас, ние също си имаме легенди. Но логично в нашите вие сте лошите. Каква легенда? Имат правото да знаят. Щом сме решили напълно да се променяме, трябва да бъдем откровенни до край. О, добре. Хайде, жители на повърхността. Ако искате да чуете за проклятието на Златния господар, последвайте ме. Не харесвам змиите, но не харесвам и проклятията. Ако обаче има нещо общо с Лойд, трябва да го разберем. Може и да нямаме ток, но все още имаме акули. Успокойте
Събудете се, ученици, и не се отделите. Лате тук. Защо трябваше екскурзията ни да бъде в аквариума? Не можем ли да отидем до токсичното блато или някъде, където не е скучно? Докато вашите учители не се върнат от спасителната си мисия, аз съм натоварен с тежката отговорност да следя да не ви се случи нищо лошо. Хайде, подредете се! Казвал ли съм ви, че говоря езика на рибите? Да, господин, да,